Кучно, тогава да опитаме по твоя начин. Ще ви добия намига, ще сложа ред най-накрая и няма да спра, ще закипи любовта. Сега сякаш стихия кръжи в тази стая. Със силна преградка ще ви сразя. Искам да ви издобря, дано имам сполука. На помощ сега протягам своята ръка. Знам спора. Целта.